Здравейте! Наскоро видях в нета, че една от най-скъпите книги в света, Библията на Гутенберг, струва почти 5 милиона долара. Някой би казал, добра цена за пожълтели страници на 564 години. А все още не съм милионер, защото вкъщи не открих такава Библия, но попаднах на тази книга, отпечатана през 1936. Тя не струва милиони, но е скъп спомен за моето семейство. Вие сте с предаването за дигитална култура на Тисни F1, а аз съм Крис Захариев. Днес ще ви покажем как технологията от 21 век спасява ценни книги от преди десетилетия или дори векове. Всеки от вас също може да ги използва за дигитализиране на домашната си библиотека, а родителите ви ще се гордеят с вас. Започваме! По целия свят старите и скъпи книги се пазят при специална температура и влажност в хранилища като банкови трезори. Малко хора могат да се докоснат до тях. Но ако бъдат дигитализирани, ползата е 3 в 1. Запазваме ги и за следващите поколения, всеки може да ги разглежда дори от вкъщи, а един тон книги се побира в една флашка. Това е процес на създаване на дигитални копия на хартиени носители, на документи на хартия или на някакъв друг носител. Имаме и стари ръкописи, които са на пергамент и все в този смисъл на периодични издания, вестници, книги, документи, снимков материал, оригинални графики. Този скенер за дигитализиране на книги и документи струва колкото апартамент в София. Как днешните технологии спасяват миналото? Това, което сканирам в момента, е ръкопис от 16 век. Пролог. Те са църковнославянски ръкописи. Принцип правиме в TIFF формат, първоначално се сканира, след това се обръща за дигиталната библиотека. В JPEG формат процеса е този. Сканираме всичко, което е плюс кориците на ръкописа, за да се запази документа в оригиналния му вид. Въпреки, че този е реставриран, всичко се сканира от първата страница до последната плюс кориците. По този начин се качва и в дигиталната библиотека, а този, който е в TIFF формат, остава за съхранение в сървърите, мастер файловете, така наречени. Процеса на сканиране, изображението, което виждате там, се прехвърля директно в компютъра. Този скенер е нещо като гигантски фотоапарат, който снима с изключително високо качество книгите и документите. До сега с него са дигитализирани милиони страници, но ако те не бъдат подредени и допълнени с подробна информация, всеки потребител ще се изгуби в океана от книги. След като се създадат и JPEG-овете, файловете в JPEG формат, те се качват в съответния сервер и колегите от съответните отдели въвеждат метаданните. Метаданните представляват описателни данни, които дават допълнителна информация за оригинала. Примерно, къде е намерен, кога е намерен, ако има автор, кой е автора, какво представлява, на какъв вид хартия е носителя, оригинала и така нататък. Когато дигитализират писменото богатство, специалистите не спират да полагат грижи за оригиналите. Най-големите врагове на книгите са времето, въздухът и човешкият допир. Виждали сте как старите текстове избледняват. От въздуха страниците се окисляват и пожълтяват, а пръстите на читателите оставят следи по тях. Понякога единственият начин да разгърнем най-ценните екземпляри е чрез техните дигитални копия. Дигитализирано е тефтерчето на Левски, дигитализирано е тефтерчето на Ботев. Дигитализиране е най-стария документ, Енинския апостол, който е в много тежко състояние, значи той е от началото на 10 век. И много други старопечатни, ръкописни, църковнославянски на други езици, ориенталски документи. Имаме много богат архив от ориенталски документи. Той е третия след архива на библиотеката в Кайро и в Истанбул. Дигитализирани са приблизително около 10% от документите, което е много малко, защото всъщност процесът е бавен, документите изискват много специално и много
прецизно отношение. След като бъдат сканирани и придружени с помощ на информация, текстовете започват нов живот в дигиталното пространство на световната компютърна мрежа. Потребителите пък имат свободен достъп до тях в сайта на Националната библиотека. Дигитализацията е един подарък на всички читатели, защото дигитализираният документ, който е предоставен в сайта на библиотеката, е достъпен 7 дни в седмицата, 24 часа от денонощието по целия свят. От основната страница в сайта на Националната библиотека може да влезете в портала Виртуална галерия. Там са посочени експозициите, гостуващите изложби, както и личните бележници на двама велики българи – Васил Левски и Христо Ботев. В процес на дигитализация е тефтерът на Георги Раковски. Останалата част от сканираните книги и документи е подредена в раздела на сайта, озаглавен Дигитална библиотека. Те са разпределени по исторически периоди, жанрове и тематика. Например, тук ще намерите препис на история славяно-българска от Паисий Хилендарски и рибния буквар на Петър Берон. Идеята е да съхраним наследството и затова всички работим и до голяма част при нас това е една кауза. Работата и наистина удоволствието е голямо. Преди време ми се случи да дигитализирам тетрадка на Захари Стоянов. Усещането е много особено, много специално, даже и сега настрахвам като се сетя. В началото ви споменах, че модерните скенери в Националната библиотека струват колкото апартаменти в София. Такава техника могат да си позволят само най-големите хранилища на книжни реликви. Но ви обещах да ви покажем как с вашия смартфон или фотоапарат да съхраните ценните екземпляри, дори от личната си библиотека. На помощ идва българският проект Мобилна дигитализация или MobiDig. Идеята възниква с една цел. Малките библиотеки в читалища, в манастири, например, в малки градчета по селата, да имат някакви материали, методология, както и да им бъде показано как могат да се устроят едни малки кътчета, в които да извършват дигитализация. Именно в полза на библиотекарите на сайта mobiledigit.eu има показани различни обучителни видеа. От тях могат да се възползват и всички, които искат да дигитализират книги или документи от личната си колекция. Много често пъти книгите и документите са на хартия, която е киселинна и която с времето се разпада. Един такъв пример тук съм показал. Например, това е един вестник за Народния съд, който виждате, той е на една вестникарска висококиселинна хартия, която вече след около 60-70 години е почнала да се разпада. И ако този вестник не се дигитализира, то в скоро време съвсем ще стане на парчета. Такава е ситуацията с много такива ценни периодични издания. Също така, тук виждате една книга, известния издател Илия Блъсков, Хитър Петър. И тази книга също е така в незавидно състояние. Тя бих казал, че също се нуждае от, разбира се, и реставрация, и дигитализация. Проектът MobiDig може да ви научи как сами да дигитализирате различни издания. Необходим ви е смартфон или фотоапарат с по-висока резолюция, който играе ролята на скенер. Снимащото устройство се поставя върху устойчив статив, за да заснеме качествено и от подходящо разстояние материалите, които ще бъдат сканирани. У дома поставете смартфона или фотоапарата неподвижно и осветете добре книгата, ръкописа или старата семейна снимка, които искате да дигитализирате. В този кабинет на Националната професионална гимназия по полиграфия и фотография в София ще демонстрираме дигитализацията на книгата «Хитър Петър» от 1881 година. Това е специално изработено устройство, Traveler Scanner се нарича, но също така в домашни условия може да използвате и вашия телефон. Ако нямате желание текста да бъде оптично разпознат, може да бъде само снимка.
Заснетите страници от книгата можете да разгледате веднага и да ги прехвърлите на флашка или диск, за да бъдат архивирани в дигитален формат. Ако снимате във висока резолюция на 10, 15 или 20 мегапиксела, всяка снимка ще бъде с големина поне 5 мегабайта. Сметнете сами колко пространство ви е нужно за книга от 500 страници. Плюсът е, че тя вече е дигитализирана и съхранена. Но в снимка не може да се търси ключова дума или отказ от текст. Затова има специални програми за оптично разпознаване на букви и символи. Те превръщат заснетите изображения в текстов файл и имат безплатни пробни версии, които може да откриете в интернет с версии за смартфон и компютър. След като е извършен вече този процес, последната стъпка е описването на данните и на метаданни се наричат, чрез които вече сканираното издание се поставя в интернет. Можете да публикувате вашия сканиран обект в някои от големите библиотеки, като Европеана или WorldCat. Разбира се, преди да публикувате вашето издание в интернет, е много важно да проверите дали са изтекли неговите авторски права или дали имате правото да го публикувате. Библиотеката е голяма и дигитално спасение дебне от всякъде. Вече знаете как да запазите книгите дори за вашите деца. Аз се захващам с дигитализирането на книгата, която ви показах в началото. А вие не пропускайте и следващия брой на предаването на Тисни F1. Очакваме ви и на нашата Facebook страница с въпроси и предложения. До скоро!